Здравейте хора, правя час 2, защото преди малко ми се обадих и да, не можа да си довърша час 1. Сега отиваме да се майтапим с хората, с ръкавицата да ги за ръкавица. Чакайте, че изпаднах. И сега ще ходя да се майтапа горе с хората и да се бият. Thank you! Thank you, кажи баба, thank you! Хората ме биеш, между другото искаше да ме... искаше да ме махне, искаше да ме цапне няколко пъти, но те верно ме цапна хора и паднах. Както ви казах. Добре, сега ще ви покажа нещо. Само да се говорим. Тук сега ще се майтапим с хората. Ей. Аз хъсвам майтапих, че го шибнахме и паднах и аз. Този гътна. Сега. Този. Кажи баба, thank you. Сега. Ще трябва да ви покажа името си в друга част, как може да ме намерите. Чакайте, че бягам някой да не ме шлапна още един път, че 10 минути не мога да се предвижим догоре. Хора, стигнах. Кажи баба, thank you! Кажи баба, thank you! Кажи баба, thank you! Така. No throw is my gang. Okay. Yay! Така. Сега. Чакам. Не ти. Не. Ти не си допускан тук. Шао. Нема. It's the best. Този ми... No. То не можеше ме. Ха. Кажи, папа, thank yous. Аре бе. Хора, ще много плесна в поя. На майко, то справя тяло. Банана. Sorry. Кажи, папа, thank yous. Oh my gosh. No, God. Сигма, давай. Не. Защо ли ти? Хора, скачам, да дам 100, ще му пребие. То ще му пребие де-факто. Иска да я покажа, че... Сега ще покажа... Сега ще я покажа. Опа, аз се нарисувах малко това, да. Че ето този го има в TikTok. Това исках да ви покажа. Ми хора, надявайте се да има част 3. Ако искате част 3, се абонирайте. Чао!